Добре дошли сте в Център Наш дом. Смятам, че наистина е едно много специално място. И наистина човешкото съзнание управлява битието. Това беше и си е едно най-обикновено село, но просто светлата сила ни изпрати точно тук, може би не случайно, за да помагаме, защото всички ние не сме на земята. Това е основното, за което всъщност са дошли светлите духове на земята, да помагат на хората, за които те отговарят. Защото всеки човек си има духовен водач, но понякога се случва тези духовни водачи, тези светли духове да слезнат, да се въплатят на земята. Учител е казал ангелите, аз казвам светлите духове, нали, по-така широко казано, защото те са и от ангелски, от божествения свят, чакат на опашка, за да дойдат на земята. И те идват, за да помагат на душите, за които те отговарят. Тъй, че се надявам аз да се справя, защото в крайна сметка и това е моята основна работа, лечителството. Но се надявам и за хората, които не са дошли заради лечение, за тях също да е полезно. Защото лечението, което не случайно е наречено божествено лечение, то лекува не само физическото тяло, то лекува и съзнанието. Общо взето се случва това, че Бог и светлата сила, надявам се всички ви имате вярата, че има такава светла сила, която ни помага, защото наистина, за да се помогне на човек, той е първото, което трябва да има вяра. Поне малко. Има ли човек, който се съмнява в това, не знам в залата. Надявам се да не е така, за да може максимално да е полезно за всички днешното присъствие. Защото Исус е казал, според вярата ви се дава лечение. Тук се получава доста семейно и приятно срещите, защото по-малко хора идват, отколкото в залите, когато имаме лекция. И хората се отпускат и споделят интересни неща, което и за мен лично е доста полезно. Но исках да кажа за божественото лечение, че то не лекува само тялото. Много хора, когато от това присъствие божествено, което работи чрез мен, всъщност получават, като посвещения, като инициации. Тоест, подсилва им се енергията, дарбите им се активират и така нататък. Това също е лечение, защото всеки един има един огромен потенциал. Ние не знаем какъв огромен потенциал. Всички сме богове в развитие. Лечението на човешката душа се състои в това тя да си възстанови този потенциал, който тя носи, но е загубила по ред причини. И разбира се, и за физическото здраве се работи и така доста ефективно, бих казала. Има хора и в залата, които са се убедили за това. Лекуват се и отношенията на хората. Разбира се, това е един процес. Има хора, при които много бързо стават нещата. Много бързо се случва лечението. Защото това са души, които вече са си извървяли пътя. Разбрали се каквото е трябвало да разберат. И буквално за ден, 2 до 3, дори тежки, не чак толкова тежки болести, тежките болести, да кажем, отнема 20-30 дни лечението. Но по-леките неща доста бързо отшумяват, особено при деца. Другото, което ще ви помоля, още от сега, понеже когато казвам молитва за здраве, включвам и децата на хората, които присъстват. Ако имате дечица или по-големи деца, от сега си помислете за тях и кажете, моля Господи, дай лечение на децата ми. Съвсем кратко, може и по-дълго, ако искате да си го кажете, но в този дух. Сега ще започна с човека до мене, който е, защото просто искам всички да се чувстват добре. Енергията се засилва със всеки измината минута и понякога се случва някой от хората от тая енергия да им прилушава или нещо, които са малко състоянието им е малко по-критично. Тъй, че за да нямаме такова нещо и всичко да е наред, да се чувстваме всички добре, ще започна с него. Ти как се казваш? Красимир. Красимир. Имам ли разрешение? Сега, понеже връзката ми не е на 100%, за да си потвърждавам и да съм сигурна в нещата, ползвам махало. Т.е. това е радиестезичен метод,
който правя връзка с духовния водач на човека, с който работя. Нали, не ми е нужно. Радиестезистите често ползват, те ги наричат свидетели, снимка, някаква част от човека, да кажем. Но когато имаш връзката вече с духовния свят и с духовните водачи на хората, не е нужно реално за да се случи това, трябва да имаш връзка буквално с целият спектър от духовния свят, който е. И смея да кажа, че го имам, т.е. с който и да работя и другия край на света, да е, нали, аз мога да се свържа с него. Но за предпочитане, все пак човека да е наблизо, за да може да, как да кажа, и той да положи някакви усилия. Това е също важно. Човек, който търси лечение, да положи някакви усилия, както той е дошъл от Бургас, в човека, нали, не се чувства идеално добре. Тоест, той положил усилие, за което винаги има, как да кажа, винаги има бонус. Небето винаги брои това като заслуга за човека. Тъй. Човешка душа, с духовен водач, някой от елхимите или от Михаелите или Михаел. Което означава, че в доста прераждания Красимир е бил воен и е участвал във войни действия. Защото Михаилите от Божествения свят, какъвто водач той има, те са войните. Те имат функцията, където има нещо неправилно, нечисто във Вселената, да го, как да кажа, чрез тяхната енергия да го отблъскват. Те са войните, не случайно Архангел Михаил, който той е архангел от ангелския свят, нали, е изобразен с меч и се бори с ламята и така нататък. Те са си войните. Само че Михаилите са от по-високо ниво, не като Михаил, а от горния свят, който е божествения. Първо, сякаш нещо има, което не ме допуска в полето му. Сега ще кажеш молитва. Ти вярваш, човек ли си? Не чак. Не чак. Ама все пак приемаш, че има една светла сила, дето помага. Да. Здравей, да. Хайде бе, Пепи. Така, сега ще кажем молитвичка, за да се отключи полето. Аз ще я казвам на глас, а ти на ум, ако искаш си я повтари. Добре. Един път достатъчно ли ще? Ако искате, може и всеки един от вас, нали, да я каже молитвата, би било полезно, за да сме сигурни, че ще има ефект при абсолютно всички от днешната среща. Слава Тебе, Господи! Моля Те, Господи, чрез Твоята изцелителна сила и мощ, изцели душата и тялото ми. Амин, аум, аумен. Така, отключи се. Вероятно на много от вас ще ви е топло, защото топло не защото времето е топло. Просто е топло, защото има много наситено духовно присъствие. Аз буквално преди да започна лекция бях споменавала преди време, че слънцата ни вливат енергия, за да ни подсилят. И е интересно, че всеки път преди среща това вливане се случва. Аз буквално изгарям, нали? То даже може би се личи от тази силна енергия. И това се предава. Най-вероятно всички го усещат. Така. Имам ли разрешение да помогна на Красимир? Малко ще види от кармата ти. 5 нарушени принципа. Мъдростта. Това са убийства. Хората, които участват във войни, участват и в убийства. Това е неизбежно. На справедливостта. Егоизъм си проявявал в голяма степен. Типично за хората, нали, както са болни от рак, егоизма е едно от типичните неща. Програма за самоунищожение има вече в организма, също типично за, нали, хората с тая диагноза.
нарушен принцип на приемането и съгласяването, гняв също много допринасящо за това човек да развие агресията, гнева са една от причините, които наистина отключват раковите заболявания. Нали, нашите емоции, неща ни разболяват. Това бъдете сигурни, защото когато ние излъчваме негативни емоции и делата ни са, нали, недобри, ние привличаме тъмни същности, които всъщност моята работа, това е основната, да се пречисти организма енергийно от тях, за да може той вече, чрез божествената сила, разбира се, да започне и да оздравява. Но първопричината за болестите са точно тези същности, които ние сме привлякли с нашите грехове, да кажем. Въпреки че аз не го казвам грехове, това са опитностите на душата. Нали? Грехове го казва църквата. Това просто са нашите опитности. За него малко по-подробно гледам, нали? Няма да е за всеки един така, защото и още един принцип нарушен. Чрез неблагодарност. Това са основните неща. Много възможно е да му се доспи, защото вече с него се работи, освободена карма на 50%, т.е. той си върви процеса, докато работя. В колко физиологични системи има дълбоки причини? 1, 2, 3. Кои са? Сърдечна, тази храносмилателна, дихателна, зрителна. Много хора, които идват с диагноза рак, аз установявам, че те нямат рак. Нали, случай не е такъв при него. Какъв е имунния статус? Напреднала фаза на злокачествен процес. Идват, да кажем, казва, ето тук едно топче ми се появи, аз като проявявам, това не е рак. Просто се е сгъстила лимфата. Нали, случило се това нещо, но лекарите го наричат доброкачествено. Защото там няма ракови клетки в този организъм. Просто има проблеми с лимфата. И така. Каква степен на освободена кармата? 80. Процесът си върви. Лечението само е 20 дни. Дали това ще бъде един етап от лечението? Преди ми бяха етапи. Сега вече излизат. Наистина цялото лечение се ускорява. 20 дни. Това го казвам за всички, че по време на лечебния процес възможно е, нали, да се получи леко обостряне на симптомите, които човек има. Как да кажа, вследствие на това, че организма почва да се детоксикира, да започне по-обилно изпотяване, нещо като разстройство да се получи. Това е част от пречистването на организма. Няма да му се притеснявате и не са някакви сравнения с болките, които самата болест причинява. Това са ни много леки болчици, боцкания, бих казала, на моменти. Нали? Светлата сила работи с човека и то си се усеща. Няма начин. Така. При него си върви процеса. После, когато кажа молитвичка и за здраве, всичко ще е наред. Има ли друг човек, с който трябва да работи индивидуално? Още един. Как се казва? Това дъщеря ти ли е? Как се казва? Аз съм Величка. Величка. Къде ми? Аз съм дъщеря ми, тя е Емилия. Не мога да я видя. Имам ли разрешение да работя с нея? Не. Ти каза ли за дъщеря, преди малко молитвичка за помощ за дъщеря ми? Да. Не, ти, майката, каза ли? Да питат. Ти каза ли за нея молитвичка преди малко? За лечение? Айде кажи сега, кажи. Моля те, Господи, изцели душата и тялото на дъщеря ми. Моля се, Господи, изцели цялото душата на дъщеря ми. Така.
Тя с каква диагноза е? Аз съм имал проблеми и след изследване ми сложиха МС. Аз много не разбирам. Има ли някой вие, кой я доведе? Да ми кажете тя с каква диагноза е? Няма от какво да се притеснявате. Само ми кажете какво нещо с нервите ли има разстройство? Какво е? Аз ще говоря тя. Явно се притеснявам, кой трябва да отговоря. Добре. Завърти ми малко. Има ли разрешение да помогна на Величка? Завърти ми малко. Нищо да говорите за мен. Добре, не завърти на там да говоря. Нищо, не се притеснявай. Аз тъй иначе нещата ще ги видя, нали, да не ми кажете. Така, кармата е на колко места е едно в физическото тяло ли, човешка душа ли е тя? Колко физиологични системи е кармата? 1, 2, 3, 4. В кои? Нервна, централна нервна. Храносмилателна. Сърдечно-съдова. Той нека да си спи, всичко е наред. Зрителна, но основно е в нервна. Какъв е имунен статус, хроничен дегенеративен процес на нервите или на регенерация? Не ми говори. Човешка душа с какъв водач е? От ангелския свят ли? Божествения свят ли? От земна еволюция ли? Има и такива хора. Аз може би за втори път работя с такъв човек, чийто духовен водач, защото и елементалите, природните духове, за хората, как да кажа, които са с малко по-ниско съзнание, реално те ги управляват. Нали? Не са ангели и богове, а са от природните духове. Какъв е троли? Гном. Няма значение. Просто това ми говори на мен много, на вас може би не толкова. Това е една разрушителна сила, която тя е проявяла в доста животи. И сега тя вече се е обърнала срещу нея и руши нервите й буквално. Тъй, че при нея в каква степен освободение на кармата, то полето й се отключи, вече си вървят процесите, макар и бавничко, на 20%. Да кажа ли молитвичка отделно за нея, за да ускоря, ще кажа. Слава Тебе, Господи, застъпвам се пред Тебе за Величка и Те моля прости, че нарушил божествените принципи и закони и освободи всички дълбоки причини, патологии, свързани с тях. Прекъсни всички нишки, които и неутрализирай ги, които я свързват с тъмните част на Григорий, на тъмни същности и духове. Възстанови съвършеното и здраве, мир, хармония. Да бъде волята Ти, амин, аумалмен, харум, харум, харим. Почивай си. Не се притеснявай. Да не пречим на вас. Не знае малко. Днеска наистина малко по-сложен ден, но надявам се за всички да е интересно. Така, каква степен на Величка, освободи на кармата, 100%. До вчера, между другото, беше на 99 за една голяма група хора, за които работя. От днеска сутринта нещата вече, всички нишки и неща, които бяха, паднаха за тия, които знаят. Тъй, че днес е много специален ден. И съответно силата ни доста расте и когато се работи за лечение, доста по-бързо се случват нещата. И много от вас ще го видят и в отношенията си, в нещата, които ще им се дадат от тук нататък като опитност. Просто всичко олеква, включително и здравето вече се ускорява, процеса на физическото изцеление. Защото имаше близо година, нали, нещата вървяха основно на енергийно ниво, не толкова на физическо.
Така. И ето днеска първи ден, в който идват и доста тежки случаи тук, нали? Хора, които имат наистина голяма нужда от помощ. Има ли друг човек, който е близко? Величка. Колко време ще е лечението й? 10, 20, 30, 40. Около 40 дни. Около 40 дни при нея ще има доста, защото когато имаме, как да кажа, по-сложно е при нея. Буквално трябва да се възстановят тъкани. Трябва да се изградят тъкани, които вече са разрушени и затова е нужно малко повече време. Ще ми разкажете ли как се тръгва по този път на духовното развитие и колко перипетии? О, това е цяла лекция. То не е цяла лекция, а цяла, не знам, може би трилогия от 3 книги трябва да се издаде, за да се разкаже. Безкрайен път, бих казал. Безкрайно, наистина. Еволюцията е нещо безкрайно. Все си казваш, това го стигнах и следващия връх. Ти се вижда вече, нали? Стигнал си един голям връх и след това веднага изкача следващия. Но е много приятно. Всеки път, когато си вземеш изпит и изкачиш нещо и постигнеш нещо, така задоволството е доста силно и приятно. Вчера мислих за това, кое е началото. Началото, може би, наистина е това да приемеш, че всички сме, че не сме равни, да ви кажа, но всички сме души, които се развиват и които вървят сега. Някои са малко по-напред, просто са се родили по-отдавна, други са малко по-скоро родени от Бога и заради това има някакви разлики. Това е разликата. Иначе потенциала на всички, нали, го има. Въпрос на време и на развитие и на неща, които той и всяка душа преживява, за да почне този потенциал да се изявява. Иначе наистина всички сме по образ и подобие на Бога. Та първото много важно нещо е това да го приемеш, защото много хора страдат от самочувствието, че те са нещо повече. Дори да го знаеш, че си нещо повече, по никакъв начин не трябва, нали, да подхранваш това его. Нали, едно е да има способности, да знаеш, аз това съм го постигнал, както Георги казва, Колюфичето, той това го е направил, нали? Няма как да каже аз не мога, ти можеш. Но това не значи, че ти, благодарение на своите постижения, трябва да си подхранваш егото. И да кажеш, аз съм велик. Това е една от абсолютните препъни камъни, дето духовното ти развитие просто спира. И трябва да почакаш повече време, докато това духовно его, да кажем, не се попречисти, както много хора от различни духовни групи страдат от това нещо. Стигнат до някъде, понаучат нещо и кажат си, аз съм нещо много. А всъщност, нали, Бог е нещото, което е много. Ние сме души, които се развиват. Мога да ви разкажа при мен лично какво се е случвало, но не знам дали това е нужно. При всеки историята е различна и в същото време се повтаря. Така като съм слушала различни хора, просто душата си минава през всички възможни опитности. И затова се сменят духовните водачи, защото при всеки духовен водач ти учиш нещо различно, нещо ново. Щом научиш при него, ти се сменя духовния водач, съвсем друг урок, съвсем други неща. И затова сега хората с различни неща са им като пречки, като уроци. Едни хора имат проблем в отношенията. Много често тук идват такива хора с, нали, казвам с Георги се шегуваме, викам, ние сме малко като бюро брачни консултации, защото, нали, последните 2 дни бях основно такива хора. Някои се стесняват, нали, да говорят и така нататък, впоследствие се отпускат. Какъв е признакът, че е сменен духовния водач? Какъв как е да го разпознаваме момента на смяната? Значи има разлика. При човешките души, които са на земята, той се сменя, когато човека си отиде горе,
като докато е бил на земята в тази поредица от прераждания, се е научил вече уроците, които е трябвало да усвои на това ниво. И когато отново се прероди, той вече е сменен духовен водач. Но когато това са духове, светли духове, каквито има доста на земята сега, те се сменят като посвещение. Тоест, да кажем, при мен първоначално беше учителя Петър Дънов. Нали, той е един от елохимите. И когато съм проверявала връзката с кой ми е, с него ми беше връзката. Но след това се смени водача. Съответно, как да кажа, колкото от по-висока иерархия духовният ти водач, толкова степента на истината, която получаваш, е по-голяма. В един момент вече получаваш 100% истина. Но кога се случва това? За да я получиш 100% истина, ти трябва да имаш абсолютна чистота. Абсолютна чистота. И също така трябва да си приел, че няма тъмна и светла сила и да си заобичал тъмната сила, както при мен се и случи последните 3-4 дни. Не само, че го приех, не само, че някаква любов се излъчи, защото аз разбрах, че за да мога да работя истински с хората, трябва да имам подкрепата и на тъмната сила. Защото светлата сила е половината от нещата, които са. Но на всеки светъл дух има еквивалент на тъмен. Това наистина е така. Съществува си дуалната вселена. И за да може човек да обхване, дето казват Семиров учител. Какво значи това? Това е човек, това е много велик дух, нали, който е направил контакт с всички съзнания, които са на Земята. Това става чрез духовете, които отговарят за националните съзнания. Има си такива. Нали, както за България, това е Иван Рилски, това е учителя и още един. За всяка нация си има обикновено са 3 светли духове, които са като национални духове. Когато ти направиш връзка с тях, ти вече с който и човек от тази нация да говориш, ти вече правиш връзка с това съзнание. Може да му кажеш 3 думи и да стигне до абсолютно дълбочина в душата му, това, което се му кажеш. И за мен това може би означава и, дето казват, говореха всички езици. Това да говори всички езици по-скоро означава не толкова, по-скоро означава да правиш връзка с всички души на земята, да можеш да я правиш. Да говориш на езика на душата им. А не толкова физически да говориш езиците, въпреки че ще видим, може и това в един момент да се случи. Не знам точно. Не е описано никъде в Евангелията. Нали, споменава се за апостолите, но точно технологията и какво е било за тия езици не е съвсем ясно. За Исус поне пък никъде не съм видяла, че някъде да пише той какви езици е говорил. За учителя също няма сведения. Така че аз допускам, че това по-скоро означава да можеш да говориш на душите на всички хора. Другото, което означава Всемиров учител, е да имаш подкрепата и на тъмната сила. Без тая подкрепа, защото много от процесите зависят от тях. И включително и лечебните процеси. Те пускат душите. Тия нишки, тия неща, които ни свързват с тях, те ги пускат. Няма. Значи Бог, ти можеш да се молиш много, но трябва да имаш и тяхната подкрепа. И тогава вече ти обхващаш, защото Вселената тя е безкрайна, има както множество светли духове, така има и тъмни. Нали? Като бройка горе-долу са еднакви бройките. Разбира се, Бог е един и той е любов, светлина, той управлява всичко това. Но за да можеш ти да, как да кажа, да случваш много неща, да си чудотворец, трябва да имаш и тяхната подкрепа. Така. Нали, тъмната сила произлиза от Бог. Всичко произлиза от Него. Дори злото в нашия живот идва от благите ръце на Бога. Абсолютно е така. Абсолютно е така. Разбира се, има и духове, които леко са излезнали от строя, но пак е по Божие допущение. Както, нали, има тук в нашата Слънчева система, има такъв дух, действително, сила от ангелския свят, който е наречен Сатана, действително леко има едно отклонение. Но пак Бог го е допуснал, за да може, нали, това, което земята е трябвало да премине по точно този начин. През всичките уроци да минат душите. Пак е по, нали, допущение негово. Когато Исус е лекувал, аз за това го нарекох божествено, защото той е лекувал по доста подобен начин.
Казвал е молитва за греховете на хората. Виждал ги е. Господи, прости им, еди кои си грехове. Нали? На някои хора от тълпата, която постоянно ги е следвала, е казвал: ти си грешен, направил си еди какво си, еди що си. На други не е казвал. Това са били много хора. Но молил се е за греховете. Освобождавал е бесовете, което го предава като дарба и на апостолите си. Бесовете, аз го наричам карма. Защото това са и демони, и дяволи, и същности, и духове, и много неща. Нали? Аз цял ден в Стара Загора имахме обучение и говорих по този въпрос, за да обясня, нали, да познаваме и тъмната, и светлата страна, защото няма как да боравиш с лечение, каквото и да било, ако ти най-малкото да ги познаваш, а след това вече да влезеш в контакт с духовния свят. А този контакт става основно, когато ти помагаш. Наколкото повече хора, аз работя вече, колко 2 години стават, наколкото хора помагам, повече, със все повече светли духове влизам в контакт. Примерно, ето сега неговия духовен водач, въпреки че аз отдавна съм в контакт с него, защото съм работила с подобни хора като него, които, нали, духовният водач е този Михаил. Но да кажем, че не бях го срещала този дух, но както в началото ми се случваше, веднага дарбата му се добавя към мен. Това, което той дава като способности на човека, се добавя към моите дарби. И съответно, нали, потенциала на лечителя расте точно по този начин, когато той помага и работи. И, нали, да завърша, освобождава е кармата и след това самото лечение вече е на физическо ниво. Но първата стъпка винаги е на енергийно ниво, да се освободят тъмните същества, които са в човека. Както той ги наричал бесовете. Защото те са основната причина. Нали? Това е енергийна причина. Лекарите и всички, които са се фокусирали върху физическото тяло, те виждат симптомите, симптоматиката. Но никъде никой, нали, някои психолози обясняват, че нашите емоции, нашите неща, наистина да, емоциите, но основно са тези енергийни същности, които човек привлича, с неговите погрешки, с неговите опитности негативни. И те повлияват, вече зависи къде са. Ако са в физическото тяло, това са болести. Ако са в някои от фините тела, това са ментални разстройства, емоционални. Ако са в каналите, които ни свързват с други хора или егрегори, това са проблеми с общуването с тия егрегори. Да кажем, хора, които имат проблем с семейството си, с работата си, имат блокиран канал на успеха, за връзка с бизнес егрегорите и така нататък. И когато тия енергийни причини се освободят, нещата при хората потръгват. Нали, при тези хора малко по-лесно. Но когато е физически проблем в физическото тяло, тогава светлата сила продължава да работи с този човек. Още известно време, докато как точно работи, те си знаят, ангелите си знаят какво точно правят. Аз не мога да знам, усещам, нали, че в този орган, в другия орган нещо се случва. Пречиства се организма и нещата се случват. Имам случаи на мигновени лечения. Имаше в Бургас един човек, той сега ни е много близък, нали, близък приятел, бих казала, не точно приятел, но добър познат, така, с голяма любов към нас. Този човек дойде абсолютно схванат. В Ахтопол бяхме, седнахме на едно кафе, нямаше и вярата, Георги му каза, трябва да вярваш и така. Погледнах да видя каква му е диагнозата, разместени, прешлени и притиснат нерв. Седалищен нерв, това, което наричат ишиас. Но ишиаса, това е разместени, прешлени задължително и може да има и шипове, които още повече усложняват нещата. При него бяха само разместени, прешлени, казах молитва за наместване и след половин час, когато човека стана от масата, вече нищо не го болеше. А този човек е много интересен, защото той в последствие, като го проверих, е слепеца, който Исус му е върнал зрението. И така, той със зрението имаше някакъв проблем, както и да е. В смисъл, че наистина тия чудеса, както хората ги наричат, се дават, за да се увеличи вярата ни. Това е много важно нещо, да имаме вяра. Загубили сме я. През цялото това пребиваване на земята сме позагубили вярата и светлата сила работи всячески, за да ни помогне за това. Чрез страданията, изпитанията и всичко, което ни се дава, верно израстваме, но
Подсилват се и нашите способности, нашата воля. Всичко се засилва. Затова казва учител, ангелите са на опашка, за да дойдат на земята. Верно, тук е трудно, доста е трудно. Но няма... Това, което получаваш тук като опитност, малко са местата в Вселената, където можеш да го получиш. Аз искам да питам, защото искам да си знам даровете, освен рисуването, дали е само рисуването и дали имам някакви съблещи към себе си, отделно как да се свързвам с духовната, с Бог, за да имам вдъхновение, да мога да творя. Сега, първо ти си душа от новата раса, с духовен водач Христос. Така, първо прераждане ли второ е? Второ. При тях, както и при серафимите, те изучават любовта, защото духовният им водач Христос, той отговаря за принципа на любовта. И съответно там са им уроците. И най-често са в партньорските отношения. Тоест, в предния живот най-вероятно какво е проявило? Най-често е егоизъм в любовта проявяват. И съответно и сега, може би при теб, леко куца, не знам. Да. Любовта малко куца, там ти е била опитността. Душите от новата раса като потенциал имат почти всички дарби. Както тя има колко? 8, 9, 10. Нямат ликвидиране, това за което отговарят Михаилите, да кажем. И нямат, не могат да възкръсват. Няма дарбата да възкръсват, възкресение. Това е вече за духове, които са доста по-високи иерархии. Но всички други са в потенциал. Коя е най-силната? Да освещаваш. Типично за тях, на 100% ли е вече развита. След като има посвещение, коя дарба ще е най-силна? След посвещението, което предстои, да, което ще бъде от дух, от ангелския, от божествения свят, от Отца. Каква ще бъде тогава най-силната дарба? Ясновидството. Ясновидството е свързано с Отца, защото Отца отговаря за принципа на истината. Ясновидството е свързано с принципа на истината. Тоест, предстои ти през посвещение, което ясновидската ти дарба, която сега е в потенциал, ще се засили. И то доста. На 10 нива ясновидец. Само първо и второ ниво няма да са развити. Т.е. няма да виждаш тъмните духове и умрелите, починалите. Те са първо и второ ниво, всички други нива нагоре, светлите, ще ги виждаш. Но пак казвам, нали, в потенциал са всички. Ти си лечител. Просто тези хора са като, как да кажа, като... Дето казват кадемче. Като са около теб, ти е леко, спокойно. До всички мили, наистина. Ами, някакъв съвет за егото. За егоизма в любовта ли? Или как нещо като насока, когато започна да си виждам грешките или да съм по-отворена да виждам грешките си, да питам за насока. Защото все повече тези месеци виждам все повече неща, където съм бъркала и съм като, Боже, толкова съм била глупава или... Ето защо ми се случват тези неща. Не случайно сега не се чувствам добре и... Примерно, главно свързано с приятелите ми и с хората, които съм се отнасяла, осъзнавам, че не съм се отнасяла толкова добре. Да. Значи ти си в един капан, който не трябва да го минеш това нещо. Ние не трябва да се обвиняваме, че ние нещо... Да, минаваме през някакви опитности, но в никакъв случай не трябва да имаме вина за това. И да се чувстваме виновни за това, че нали, нещо съм сбъркал. Ма това ти опитности няма как иначе да го научиш това нещо. Нали.
И това е един от капаните в духовното развитие. Човек да се обърне назад, да си каже, леле, колко съм лош, колко страдания получават хората около мен, заради мене и така нататък. И духовното развитие на този човек понякога може дори да спре, т.е. да спре. Затова прераждане. Винаги Бог дава и още и така, докато човек не научи всичко, което трябва да бъде. Аз искам да питам, това не е ли свързано с егоизма? Да станеш егоист само себе си, като не защиташ другите грешките, които Това е правиш. егоизма. Това е егоизма, да. Това е. Ами, значи ние да превръщаме. Трябва да станем егоисти. Така, при нея забележка една. Това си е егоизъм. И така, не гледай толкова назад. Това е абсолютен съвет. Георги казва за духовният човек, миналото не съществува. Сега аз мога да ти казвам, че кармата ти, нещата са свързани с това, че си проявил егоизъм. Това ти е опитността, за да се научиш на това, което е типично за децата от новата раса. Те са абсолютно всеотдайни същества. Нали? Но просто за някакъв момент минаваш през егоизма, за да разбереш какво е да бъдеш същество на любовта, в крайна сметка, каквито сме всички ние. И също... И как да го преодолеем? Колко повече служиш и даваш, ще го преодоляваш. Няма начин. Малко по малко. Знаеш, все пак правилно да си мисля. Всичко си е наред. И също имам кисти на яйчниците. Да. Хората, които имат с партньорството проблеми, винаги пълва система. Но ще минат тия неща, да знаеш. Доста бързо. При децата от новата раса лечението, понеже Христос го ги лекува, е много бързо. Лекува доста такива души идват тук и много им се радвам винаги и доста бързо е лечението. Казва, че България е свещено място. Така е. Наистина ли това ще бъде пътя, който примерно да се развива България, тъй като всички дадености, исторически, културни? Всички пророци са го казали. Не смятам, че някой от тях е сгрешил. Нито Слава е сгрешил, нито учител е сгрешил. Това е пътя изобщо на човечеството. Повярвайте ми, аз наблюдавам процесите в духовния свят от 1 година. И това, което се вижда, че нещата отиват към големи промени, наистина големи промени. И то вече се вижда колко е различен света, нали? Нищо общо няма с преди 1, 2, 3, 5, 10 години. А България първо, тук има изключително много аватари, светли духове, които са се въплатили. После тук има наистина енергия, която вчера говорих за това. Няма място с такава концентрация на духовни съоръжения, като светилища, както е България. Тя просто си е земята, райската земя, земята на Бога, обетованата земя. За мен това е България, обетованата земя. Няма място с такава енергетика, но наистина тук има и доста, Георги ги нарича коренна раса или туземно население. Това са души, които са все още земна еволюция. Примерно Бойко Борисов, духовният му водач е гном. Гном. Значи, А ще има ли промяна? Ниско ниво. Хората, Ниско ниво. Но въпросът е, че хората на духа, как да кажа, тия дарби, които ни се дават, те не ни се дават така да си седим и нищо да не правим, със сигурност. Тоест, промяната тръгва от всеки един от нас, който знаем и можем. Ами да. Ще се появят хора, които ще бъдат от новата раса, или духове, светли духове, които ще вземат места и в политиката. И въобще нещата ще се променят. Няма как, нали? Земята иначе върви към... или излиза изцяло към духа, или си върви към някаква такава... Но разбира се, този сценарий, катаклизмите са необходими, но Земята и цялата система си върви към райските селения. Тъй, че
това мащабно присъствие на духовните иерархии, които в момента е тук, то не е така, нали, за да ни направят нещо лошо с тия катаклизми, а то е за да се помогне за тези души, които са дораснали вече това ниво, да се събудят, започнат да работят. А другите, които все още си спят, просто разделението си върви. Голяма част от душите, които напускат и не са се осъзнали, отиват на земя номер 2. Буквално на тази земя няма да има много хора, които ще живеят, да ви кажа. Но хората, които останат да живеят, ще бъдат чисти хора. Здравейте, Валентина се казвам. Попаднах при вас чрез един мой приятел, макар и доста по-млад от мене, при който виждам невероятно развитие. Споменах му за моя проблем, който няма да се връщам назад, защото искам да вървя напред, но ми е нужно да освобода душата си от страх и стрес, датиращо от 5 години насам. Да. Преди съм била много смела и много силна и много спокойна. Да. Страховете. Сега, за страха може да има различни причини. Винаги са в миналото на човека, на душата, нейните прераждания назад, когато се потърси. Сега може да е преживял този човек нещо, което е отключило. Може да е нещо съвсем дребно, минимално, но то просто е отключило, как да кажа, тъмнината на страха, която вече е в човека. От предишните му прераждания. Най-често, когато проверява, това е страха на съществата, които ние сме наранили по някакъв начин, които като духове сега са при човека. Може да са животни, които е убил, които е наранил, може да са човешки същества, може да са същества, които е насилил или какво, различни варианти срещам, но той всъщност преживява техните усещания. И когато се отключи кармата на човека, всъщност това е една от хората с паника атаки, то вече стана като мода. Много често работя с такива хора и това са най-честите случаи. С тебе конкретно имам ли разрешение да я видя? Тя човешка душа ли е, светъл дух, от ангелските иерархии? Ангелските иерархии. Ангел. Светия. Един от светиите. Не, от българските свети. Европа някъде била. Гърция. Ти имаш ли връзка с Гърция сега? Не. Кръстница има, която има някакъв гръцки корен, друго не. Ти си от ядрото на свети Димитър. Мъжки принцип ли? Мъжки принцип, който означава, че повече прераждане си била мъж. И какво? Кармата и с какво е свързана? Колко принципа е нарушил? 1, 2. Кои са? Умереността е едното. И добродетелността, доброто, най-вероятно е свързано с това. Унизяване. Някого си унизила. Сега може би ти се чувстваш понякога все едно като хората те пренебрегват или нещо от този род. Аз всички хора, с които работя, ги приканвам да работят, за голяма част от проблемите, за които говорим, още от утре ще забележите, че страха няма да го има. Нали, тези енергийни неща, когато се освободят и когато това е на емоционално ниво особено, още на същия ден човек забелязва, че му е доста
Няма го страха, няма ги притесненията, просто се променя веднага. Вече когато е физическа болест, малко повече време е нужно, но психиката на човека се освобождава още почти на същия ден. Тъй, че някакси, ако можете, си говорете за нещата в минало време. Аз имах страхове, нали? Добре. Но сега нямам страхове. Защото това наистина е така. Благодаря. Но имаш връзка, не само имаш връзка с Свети Димитър, ти си част от ядрото на Свети Димитър. Може би трябва да отидеш в църквата в Солун, нещо. Да направиш Ходила съм там, но не съм знаела. Но духовният водач ми е отец Димитър, от Пещера. Моят духовен водач, който отиде и... Който е на земята сега, този Да. човек. Просветлението включвам. И действително живота ми е свързан с името Димитър в много насоки. И съм се задавала този въпрос, който ми дадохте отговор. Благодаря. Имаш потенциал, нали? И духовен, който ще се отключва. Благодаря. Силвина, а когато се молиме за децата си, понякога си мисля дали не се намесвам в... Примерно аз имам проблем с моето дете. Дали не се намесвам в неговия път. Това може да е Божията воля, той наистина, нали, той е така да мине по своя си път. Аз с моите молитви имам ли право да го правя? Ами аз първоначално също смятах така, че не е правилно родителя да... Защото сега, нали, забелязахте, помолих всички, който иска за дечицата да каже молитва, защото родителите се оказа, че има това право. Защо е дадено? Има някаква логика, не знам защо. Аз също смятах като теб, че всяка душа в крайна сметка може да са ти земните родители, но би трябвало тя да си измине нейния път, но се оказа, че се допуска тая помощ от родителите. Може би, защото и времето е такова. Наистина е време, в което се помага по всячески начин, светът се опитва да помогне. Значи да не се притеснявам това, което Не. той за негово добро За да добро бъде. е, как? Да. Аз мога да попитам нещо за майка ми, дъщеря ми, за мене. Те са тук, но нищо не говорят, явно се притесняват и аз запитам нещо. Да. Питай. Значи, моето здравословно състояние влияе ли на тях? Ами да. На кой повече и докъде колко? Защото това аз не мога толкова променя. Можеш. Как? Опитвам. Значи, повече влияе на дъщеря ти. Да. Дъщеря ти, нова раса ли е? Не е нова раса, но е поела част от негатива въпреки това. Защото децата от новата раса много често поемат от негативите на родителите си. По този начин се жертват, помагат. Духовен водачът е Теохимите. И Йехова, Елохимът на справедливостта. Съответно, всички души, които този Елохим е техния водач, са лечители. Няма изключение. На нея основната дарба. Колко дарби има тя? Една лечителска дарба. Тя лекува ли чрез присъствие? Лекува. Тоест, тя освобождава негативи. Както и аз и много от нас вече, чрез присъствието, само това, че си говорим, вече негативите на хората, които се освобождават. Но тя, понеже все още няма много опит, е и поела част от тези негативи. Т.е. тя не ги е освободила. И в този смисъл ти се е отразило не много добре това, че майка ти е болна. Тоест, твой егоизъм, дето говорихме, че ти имаш егоизъм, трябва да си помислиш за него. Нали? Какво е това егоизъм и че твоето състояние наврежда и на тях. Нали? Защото това е пак егоизъм. Да си болен и да знаеш, че другите страдат от това. Има хора, които искат да са болни, за да... Аз не знам. От егоизъм. Да им обърнат внимание, да. А какъв съвет им дали
да предпазва дъщеря си. Дъщеря ти ще бъде добре от днес, да знаеш. А ако ти успееш за бъдеще повече да се грижи за нея и себе си ще излекуваш по този начин. Аз много искам да й помогна. Като че не мога да намеря пътя. Правилния начина. Ще го намериш. Ще го намериш. Тя Виждате ли как говори вече? Доста по-различно. Съвсем контактно. Просто от ден на ден ти ще се чувстваш по-добре. И колкото повече помагаш на дъщеря ти, повече се лекуваш от твоя егоизъм, защото си имаш, нали, това ти е забележка. На мен това ли ми е големият проблем? Да. Ще се превръщам в егоист. Да, постепенно си се превърнала, но ще се излекуваш от него. А дълго ли ще е времето? 40 дена, нали казахме? 40 дена ще ти бъде лечението. А ако е нужно, пак ще дойдете, като минат. Да, защото нали? аз видях, че на врата на близките си така. Какво видя? Врата на тях. Че им вредиш. И за това искам да го премахна, ако мога. И съм объркана и не знам как. Моли се на Бога, всеки ден се моли, казвай молитвичка. Това е най-важното, да знаеш. Господи, излекувай ме от моя егоизъм и ми помогни да съм пълноценна, да съм полезна за близките си. Казвай я тая молитва. Колко пъти на ден да я казва? 1, 2, 3 пъти я казвай. Сутрин, обед, вечер. Запомни ли? Да му засуват егоизма и да помага. Да. На Казвай близката молитва. скачи от това се паза. Приела съм, че това ме навредило. И ще не трябва да го правя. И се страхувам да го правя и бягам от него. Осъзнава го. Слава на Бога. Това си разсъждение вече на един съвсем в час човек. Иначе... Аз мисля, знаеш какво, че хората, които сме тук, нали не само аз, че нещо се случва, просто в момента цялата група те лекува теб, да знаеш. Ще се ускори, най-вероятно ще се ускорят нещата и всичко ще е наред. Да, аз много искам и се надявам. Вярно.